Здравейте на всички! Аз съм много тънкс и влоговете продължават от Gamescom 2014. Вижте какво става тук. Тук сме на космическа станция. Или по-скоро някакви военни пилоти. Имаме някакви мотори. Вон, не знам какви са тия неща. Но някаква пълна лъдница. Продължавам, разбира се, с обиколките и с различните халета. Това, ако трябва да съм честен, това хале е доста по-скромно от към гейминг. По-скоро някакви изложби на някакви... Не знам, тениски работи, някакви по-малки неща. Няма много гейминг. Но естествено заради вас аз съм дължен да ви покажа и тези част. Тук мога да си купиме всяки нърдски неща. Вижте, да, тук са всякакви шопове за дрехи, за някакви такива лудници. Определено вокшето от този хале ще е доста по-скромно, защото от гледна точка на гейминга тук няма почти нищо. Но про, например, мога да си купим някакъв меч на Майнкрафт. Или нещо такова. Или вижте тук стюардесите. Тук има на Assassin's Creed, на... изобщо дец се вика. Тук мога да си всякакви тениски и такива на разни игри. Чай да ви покажа там. Ако искате да си вземете. Примерно тук има на Ubisoft всеки път. О, вижте какво става. Само че не са нови етни, както виждате. Но пък си е доста качествен в крайна сметка. Много косплей, че тук. Вижте какво става тук само. Мега, мега брутални неща. Има тенски на дявол, на поле още не. Вижте тук какво става. Има много. Може да вземе от чула на Майнкрафт. Деца ви. О, тук му се вземе на Wolfenstein. Те иска. Много голяма лудница. Тук има някакви котки работи. Още косплей, че тук пред нас лова много готи. Косплеери. Тук има още тениски, портмонета. Всякакви такива яки работи, които мога да... Всеки един от нас фен, който е фен на игрите, би си скефил да би си слоя на тенисчица на любимата игра, примерно, или на любимия герой от някаква игра, или нещо такова. Тук още косплей. Насякъде са косплеерите. Тук е косплей вилидж, реално. Но сега ще видим още косплеери. Аз си мисля, че косплей вилидж е горното хале. Но не, ово си. Косплей, мадафака. Пълна лъдница. Я да видиме. И още тук косплеери, които мога да снима. Тук даже се танцуват. Тук е... Есет будката, между другото ще има Старкрафт тук. Виждаме там Стардъст. Преди това, че повечето от вас не са толкова заинтересовани от Старкрафта. Няма кой да имам кой е Стардъст и какво точно става. Както да е, тук имаме някакви зелени екрани, мога да се снимаме. И да се соем отзад за фон на... Примерно Анджелина Джоли Гол и да кажа, еми ето къде лежа до Анджелина Джоли. Тук пичува ръцепи някакви работи. Все пак, значи има малко гейминг в това хале. Тук е между другото на AMD будката, която се раздават. О, чакайте. Вижте на Magic. На Magic това е будката, е някаква като някаква призрачна гора. Вижте какво става. Не е много голяма будката. Обаче е някакво... Мега яко направено. Я да погледнем от тук. Се излиза вече. Взимаш си меч, се излезал. Много яко. Magic 2015. Добре. Хареси. Заплътка. Тук се чуят като още игри MHL Mobile Gaming. Тук някакви телефони ли си играе и се прожектира на
телевизора. Какво има тук? Се правят някакви раздавания, винаги се правят някакви раздавания. И някаква свинщина от народ и викане. И аз често казвам, избягвам. Не мога да поема. Това е много красец. Има някакъв буф, който има сигурно някакви яки работи на Самсон. Но често казвам, дори си били за вътре. Let's play meets Gamescom. Какво значи това? Чакай ви. Тук има някакви състезания, има някакъв лидерборд. Тук има някакво Gamescom и може би от тук стримват разни работи. Тук е някакъв Майнкрафт. Как ти гледам? Ще разгледаме още малко тук. Това ще има всичко за това хале. Смисъл доста по-уред, така нарядко са бутките спрямо останалите халета. Тук. Но пак има доста интересни неща, както сами виждате. Какво е това? The Red Hood Diaries. Тук се връщаме там, където дойдохме. Още косплеери. Много яко. Това беше всичко за това хале. Стрелиме с видеото от следващото хале.